Честит Гергьов ден на всички именици, на овчари, говедари и на храбрата българска армия. А сега по този случай ще прочета едно стихотворение на Константин Величков, чието име носи най-близкото ни средно образователно училище. Ден Георгиов ден е. Полята вредом се раззеленили, после църква на тревата ние сме се наредили. До нас агънцето блее, що нам вчера са купили, на дървото там опее птиче, класно песни мили. През тревица миризлива мама ред по ред на всички прясно мляко ни налива, малки хубави панички. А под ябълката стара тате после снази иде и ни тегли на кантара, колко тежим, за да види. Честит празник!